Продължава почистването на шахтите в Русе. Част от тях са затлачени от клони или стаи кал. Въпреки че фирмата по поддръжка редовно отпушва шахтите за оттичане на дъждовната вода, се налага някои проблемни места в града отново да бъдат почистени. От тези дъждове се повличат наноси, които така задръстват шахтите. Освен това има паднали клони, листа, които също водят до затрудняване оттичането на водата. Но фирмата работи, не е спирала, възстанови шахтите и се в местата, където има проблеми, те са няколко в града, ще започнат ново почистване.